Yes, Philip. Без памперс. Не, без пити отдолу, нали така, да му отрежа. Оле, нищо. Поп, такова. Роси, хавлията къде е? Хавлия... Не, де, да, не, та, голямата къде. Е, тук е. Къде имаш такова? Те там. Кръсниче, добре дошла, ма баба. Роски, да не те питам пак розовата хавлия, да питам къде. Ето е тук. Ето кръсница. Да. Чорапките къде са новите? Тие ли са? Дето шал виж на морка да сушиш, като я... А, ще излагаш ли кордина? Къс. Така го видя. Де е? А да ви подадеш гребенчето. Миленки е там отгоре гребенчето. Де е? Ето пешо. Ето там. То, то, давай. Да. Виж как се види чак. Тя по ще иска никога е спала, се буди само когато... Когато легне, тогава се буди. Ти нали Корнелия ще издаде на бързе? Няма време. Чак да намира, ама ще искам после. Тя няма и да чака пък. Тя ще чака, аз си я пробах, става за две Корнелия, ама ще искам после. Не искаш, когато не можа, не е на него. Какво беше? Какво ти кажа, как това си прави? Ези, какво е ли? Кръсниче. А? Обичка ли? Пусти го, да няма да закача. Ще бъдам да. Много хубаво даш. Може как ти прилича? Примича. Знаеш как ти прилича тук? Голям пазар въздеш. Ало? Ало, си къде? Якито, знаеш ли къде? Аз го занесох в хола. И е там. Но не знам толкова ли, че не беше човеко. И ти иначе, що не я слагаш? Що че пари? Справа ли е видя? Да, да, добре. Чао. Аз ще взема чао.
Надо сходить там? Да, нет. Дайте денежку. Я пишу там. Да не панишь, не мавай. Вот что, да. Где ты от ванишь? Видишь, что сам я к ванну ласты, как ты от ванишь? Не можешь? Сейчас я тебя должен. Бізде дүрүч кор. Твои играчки? Ведь я не могу сама тут там. Сникът тука. И за със ще се качеш по тях. Какво е това? Има ли за място за всички коста? Да, да. Что это делать? Пойдите, сыщите.
Малко ще от тук, няма идея малко. Само за малко. Благословен Бог навсегда ни присно веки веков. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Слава Свитене, Сон Духне и Присновеки веков, амин. Отче наши, жертви на грешек, да свети Тиме Твое, да приде Царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси на земли хлеб наш, на сушни даш нам днес, и остави нам долги на всех време, оставляя должником нашим, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков, амин. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху равинята Ти, Лора, и да се отпечата кръста на единородния Твоен Син, сърцето помещено, за да отбяга сърцата на света и всеки лош замисъл на врага. А да следва Твоите повели, дай Господи неотречено да остане светлост им върху нея, като бъде съединена. Подобно време Светата си църква, чрез страшните тайни на Христа Твой Гота, като живее под запад и опази печата неповреден, да получи блаженство на избраните в царството Ти, по благодат, милосърдие, човеколюбие на единородния Твой Син, когото Ти е благословен, заедно с Христия, Богиня, Творя Твой Дух, сега, винаги, во веки веков.